Здравейте, това е Hotspot. Ние сме в Бургас. Аз съм Веро, а вие сте? Аз съм Райна. Аз съм Роберта. Драгомиро. Страхотни имена. Коя песен си избрахте? Let's make you beautiful на One Direction. Поздравяваме ансамбъл Радост. Добре. И всички наши приятели. Какво правите в ансамбъл Радост? Танцуваме народни танци. Ще ни покажете ли нещо? Не. Защо е? Добре, другия път. Ти кога ще поздравиш? Аз ще поздравя класа ми 7-ми Б клас от брати ми Ладжинове. Добре, ти? Ами всички мои приятели 7-ми Б клас.